Това е урок как да правим тайминг на караоке. Първо влизаме в Google и търсим тази програма AgeSoup. Ето го първия сайт, agesoup.net. Сваляме от Windows и тук Mirror 1, 2, 3, Installer, инсталираме. След това я стартираме, ето така изглежда иконката ето тук. И после отваряме видео, на което искаме да правим караоке с видео, Open Video и си избираме, аз вече съм си избрал, после даваме Audio, Open Audio from Video. После от тук търсиме къде ни започва нашето караоке. Така, аз ще продължа малко по-там. Ето тук някъде. И чуваме горе-долу къде започва първата. Ето тук виждаме коно. Започва. Даваме Inserted Video Time After. Video Time After. Това го изтриваме вече, първата реплика не ни трябва. И само си увелича малко звука. И после нагласиме, цъкаме на репликата и гледаме откъде започва. Ето тук май. После даваме видеото, защото това е само началото на репликата. Даваме видеото, за да видим къде ще свърши. Ето тук някъде свършва, 21.007, аз мисля, че понеже съм малко бавен и 80. Преглеждаме до края, пускаме. Да кажем, че до тук свършва. Enter и това е вече първата реплика, тайминга е готов. После гледаме втората кога. После пускаме за следващата къде ще започне. Ето тук отгоре. Ето тук някъде започва. Ето тук 26.85 е края. И после трета реплика. Ето го някъде тук. Значи, горе-долу е тук 35 и 40 го давам и сега ще видя края къде е. 35 и 40, я да чуем какво. Ето тук е, защото след това почва следващата. Даваме Enter и сега вече почваме. Преписваме текста. Коно, Йоро, Га, Овари. Аз правя само за 3, но първо си правите тайминга за всичките реплики. Вие. После преписвате текста. Лайлева на нивото му. Цуй окола занкокуни аза лерао. Обикновено е по-различимо, но тук, както виждате, е така. Преливане и даваме караоке. Ето коно, йорога, вари, даваме accept split, зеленичко. Вече готово на караоке. После варела на ниво мотомо. Ето, че мишката не ми работи много добре. Accept split, така. Цу и о кула за занкокуни. Заме заедно, занкокуни, азала. Накрая не знам дали. Азаларао. Така. По принцип,
След като го направите това, веднага даваме, не забравяйте, това го направите, Resample from Resolution, става от Subtitles, Resample Resolution, сега ще го направя малко по-голямо, за да виждаме какво става, ще го сложа по средата с някакви лесно различаващи се цветове, синьо и червено, ще махна тук всякаква сянка, 0, outline ще сложа 2. Ето, готово. И дори ще смена навсякъде, за да си личи по-лесно. Edit, Find, Search and Replace. Където има K, да ми го замени с KO. Replace All. 31 матча. Така. И дори ще му дам и outline да ми е бял. Apply, така. И сега вече почваме, цъкаме първата реплика и да нагласяме тайминга на сричките. Аз не съм си... Мен ми е много слаб в момента звука. И не го чувам много добре. Така става. Тук с второто копче на мишката можете направо да пускате следващата част. Ето ви второ копче, пускате следващата част. Ето това е. Готово. Даваме. После. Ето вече и втората част е нагласена. И накрая даваме цу. За. Така. И сега виждам какво става. Вижте по средата, ще го увелича. Дори ще върна малко преди това. Така. И както видяхте, вече всичко е нагласено. Значи какво да правим? Пак повтарям. От началото правим тайминга за всичките реплики. Правим на първия ред тайминг. Ето, това започва тук. Виждаме къде свършва. Виждаме, че някъде свършва и 40-860.
после до нагласията, ако трябва. Ето, да кажем, че до тук ще свърши тая реплика. Давате готово, така правите всички реплики, после преписвате. Генца del caso портало via. След като препишете всички текстове, свършите от първото, давате караоке. После почвате да разделяте дири, генца, del di caso и така нататък. Давате accept split, цъкате, вече след като това е направено на всички реплики, почвате цъкате първата реплика и нагласите тайминга. След като всичко това свърши, давате файл, save as и сейвате по някакъв начин. И това беше урока от мене.